Знаеш ли, че една бактерия може да живее в стомаха ти с години, без да усетиш и после изведнъж да започнат уникални болки? Киселини, гастрит, подуване и това е хеликобактер пилори. Какво всъщност представлява хеликобактер пилори? Бактерия, която се заселва в стомаха и уврежда стомашната лигавица. Тя е една от най-честите причини за гастрит, язва и хронични стомашни оплаквания. Много хора я носят без да подозират, докато не се появят симптоми като подуване, болка, тежест, парене, лош дъх или гадене. Как става самото заразяване? Да ви кажа, изключително лесно. Чрез слюнка, чрез общи прибори, чрез чаши, храна, вода, както и при лоша хигиена. Така може да се предаде в цялото семейство, в заведение и при използване на едни и същи прибори или при близък контакт. Защо по принцип хеликобактер пилори не трябва да се подценява? Ако не се вземат мерки на време, бактерията може да доведе до хроничен гастрит, до язва и до сериозни дългосрочни неприятности както с стомаха, така и с самото храносмилане. Освен лекарските предписания, много хора търсят да се помогне на организма да се справят по естествен начин. В нашата практика използваме два основни продукта. Това е тинктура здраве за подкрепа на стомашната лигавица и на стомашно-чревния тракт и чай за хеликобактер пилори, който е специален и е създаден от комбинация от билки, които успокояват стомаха и подпомагат храносмилането. Ако искаш и ти да научиш повече или да видиш продуктите, линкът е в описанието под видеото. Абонирай се за канала Здраве отново, защото тук говорим за здравето просто, честно и с помощта на природата. Ако имаш и ти проблеми с стомаха или проблем с хеликобактер пилори, напиши в коментара и ще ти отговоря лично.